Ами идеално. Много добре. Погледам, тези са започнали да се променят. Нещо добавено ли е към тях? Сега ще се въведат и изследвания, които да се правят за тези оплаквания. Окей, идеално, да, то съвпада. Значи за следващата седмица, сега ще запиша, окей. SDMDLC е изследвано до сега или не е изследвано? Окей. Значи, ето така ще стане. Тези са за косопада. За сега е това. А относно оплакванията, според мен стават все по-добре и по-добре. Значи тук вече автоматично ще се смята, но това ще бъде от следващия път. Автоматично ще се смята кога е новото изследване за доза. Това е още една новост, която въведох. Да може човек да си знае коя му е датата. Тоест в случая, когато дойде тук и се сложи доза, например, днес сложа доза и от днеска ще смята 4 седмици до датата, на която приблизително трябва да се направи ново изследване. Не бих казал, че има нещо за променяне.